И здравейте! Днес този епизод, ще ви покажа как да си направите тези неща. Вижте ги, нали? Значи, първото, което е, моля ви са, долу в описанието ще има моя скайп. И трябва да ме добавите и аз, нали, естествено, ще ви пратя едни неща и ще ви приема. Нали, всичко ще бъде окей. Като ви приема, ще ви пратя нещата и те. Да приемем, че вече съм ви пратил. Влизате в настройки. Ресурсни пакети. Отвори папката с ресурсни пакети. Ето ги тези двете. Като ги, нали, така, си ги сложите тук, си ги инсталирате тук, цъкате готово. Ще кажа после, като свърши клипа. И отново цъкате ресурсни пакети и ще са тук двете. И естествено си избирате кое да бъде. Най-добре и двете. И примерно на мен се падна това да бъде първо. Цъкате готово и чакате малко, защото се записват файловете. Чакаме. Айде. И вижте, че вече се е променил. Няма да излизате от Minecraft. Всичко е различно. Вижте стадиона, вълната, лампите, скамейките, оградата, сектор Б е различен, това е надписа е различен. И сега, нека е другото. Ако искате, нали, не знаете как да го премести, то има една стъркачка, тук са направили хората. Цъкате, ето, готово. И отново трябва да почакате, обаче малко, по-малко мисля, няма значение. Ето, ще е готово. И нещата отново са различни. Вижте, лампите, самите неща са много по-реални от предишното, но на мен е по-удобно от предишното. Вижте, пазната е друга, това е друго, това е също, лампите са други, вратите и така, всичко е друго. Най-много от всичко ми беше станало интересно, само да добавя в клипа. Печката. Ще паднете. Не знам как станало това, но обаче погледнете. Печката е като истинска. Не мога да повярвам, ще го видиш клипа. И общо взето това е. Ако има някакъв проблем, естествено ще ви имам скайпа и това е от клипа. До скоро!